радио Бурхан Кабе. Най-добрия. Специално за Чехис, Кип де Валя, Кип де Папас, Кип де Докузлу, Кип де Секизни. Свара! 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 Оха! Специално за Чехис, подешава! Всички кумарчи! Има ли кумарчи? Аз съм най-големия! Айда! Айда! Хелей! Солдобари! И уважаваме много специално за един прекрасен човек и приятел и фирма от А до Я. Специално за Айкут! Специално за мощи Айкут вършава! И дава 50 души специална! Айде, Айкут! Ца! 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 Яше, Айкут! Ца! Ца! Айде, Айкут! Айде, Айчава! Ца! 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 Казва ага, яваш, яваш. Уайди, чека, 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 чека. Пак е са, са, са. Уфа, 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 уфа. Специално за Кръси Кокла и за Айко, специално за Божите. Специално за брата на Кръстика, му специално решава! Айде, ага си, ага си! Ага, ага, чаде, ага! Ага, ага, кузе, ага! Айде! Айде, решаваме за скрече кафира! С сто кошки! Бурхан Кабе! Яшаме ока! Кръстика дала сто куршума! Със свиена, върше кабина му решава! Да ме отецяна! Ала, ячил съм и раз. Ачил съм. Айда.
Туражик! Туражик! Туражиница! Чего! Солевай! Чего ты сам дурбинас! Туражик! Микрофон я отними! А батарея! Альгерер! Хайда! Са! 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 Солевай! Специално кабаки, зураки, специално за Чекис! За Ченко! Хайде! Хайде, Ченко! Я са търбинас! И за Аспетал! Айде шумна! И специално за моя брат, за Мошия, за Айкут! Айде за Отадо и фирмата специална! Със гери-гери-жан. Тамам. Айде, урешаваме специално за женската страна!
Студио Нурхан Кана. Най-добрия. İsterseniz bildirimleri açabilirsiniz. Stüdyo Nurhan Kamera. Najdobrije.